много обичаше да слуша баща си как бе, и не ми даваше, аз почвах и той каза, мама, стоп. Е, така. И аз първи момент, първи път помисля, че се шегува. И не, и следващия път нещо тръгвам да го спея, да му той, мама, стоп. И аз казах, не, не, е истина.